Геодезистите са невидимите строители на третата българска държава. Нищо не може да се постигне без да се има предвид и строителство, и археологически проучвания, и строеж на път, проектиране на град, нищо без геодезическите мрежи, които са основата. Дори ще се пошегува малко, когато снимаха американците в Деветашката пещера филма с супер екшен героите, те дойдоха и си купиха карти от нас, топографски, за да организират своето снимачни дейности. Да. 1878 година ние се освобождаваме от зависимост, много силна и потискаща зависимост. До тогава мога да кажа, че нямаме развитие. Не сме успели да създадем старинен университет, нито е построена великолепна катедрала. Много бедни, но българинът е характерен с това, че той обича да учи. И имаме много образовани хора, които имат, носят чисто пионерски дух, и заедно с другите пионери от Чехия и Италия започват да изграждат държавата. Започва се най-напред от населените места, които са западнали и безпомощни. Трябва да се въведат санитарни мерки, да се направят тези планове, които да дадат шанс на развитието на градовете. Така наричаните дворешни регулации. Дори цар Фердинанд е обръщал особено внимание на курортните зони. Там трябва да се развива по европейски начин. Има специални благоустройствени мерки и изисквания. На стената ще видите, например, има закачено тетрадка, където пише предписание на Министерство на здравеопазването от 1935 година. Да, на здравето. На здравето. Министерство на здравето. И тъй като има много туберкулоза, предписание как точно децата да се грижат за себе си, за да се опасят. И от тая гледна точка са предвиждали отстоянието между сградите, местата на бунищата, самите въздухоотводни тръби да са над покрива на сградите, всички санитарни мерки, за да влезе тая държава в Европа. И това е бил много съзидателен период и е създадено много. В същото време така наречения географски институт към Министерство на войната работи по изграждането на мрежите на тази страна, триангулашна мрежа. Първите действия били се създаде аерофото снимачно отделение, което да прави заснемане. Първите заснемания са от 1953-та и са дошли от военно-географската служба. Но тук вече са започнали да ги обработват, за да направят карти за нуждите на граждански нужди, така ще се изразя. Другите създават мрежата на страната, сгъстяват, защото военните са построили вече една мрежа. Започват да сгъстяват, за да може да се извършват всички видове стопански дейности, каквото ви дойде на ум. Това всичко са инструментите, с които можеш да работиш в канцеларията, не на полето, за да го създадеш. Това е логаритмична линия. Не знам колко хора знаят за тях, но са ги смятали, изчисленията се извършват с това. Не калкулатор, не компютър, с това. И сега използва ли се? Ами само те, които умеят да я ползват. А това е мащабна линия, но всяка страна има определен мащаб, с нея може да се направят измервания в мащаб. Това са чертожните уреди. Ето една тушовка. Не, знаят ли хората какво е това тушовка? Ето тук се слага туш и се чертае. И за да бъде, и понеже не е репитограф, нали, където се знае перото, каква дебелина на линията, ето тук има цифричка на колко да се завърти кръгчето, за да бъде нужната дебелина на линийката. И с тези инструменти се прави не чудеса. Имаме тук една обява от 60-те години. Търсят се чертожници за картографския институт. Кандидатите се явят на изпит по чертане.
техническо чертание и на изпит по рисуване. Трябва да бъдат със здрави нерви и добро зрение. Здравите нерви, защото човек трудно издържа взирайки се в едно малко пространство и изпипвайки детайлите му. В дъното са самите картографски гравирни инструменти. Много са интересни и изискват изключително търпение, наистина. Как хората, обикновените хора, имат достъп до фонда? Може ли сега аз... Ние сега... Първо може да се разглеждат някои от материалите на сайта на агенцията по кадастъра, защото ние имаме там, но все още не може да се види всичко, защото е непрекъснат процес на обработка и качване на материали. Какъв процент е качен? Какъв процент? Основно важното е, че са качени топографските карти, които са нужни на хората за работа. Мрежите могат да се видят, самия кадастър вече от страна на кадастралната карта се вижда и от наша страна архивните планове на земеделски територии и регулационни планове, но продължаваме да качваме, не всичко е качено.